Даже мога да кажа, че е готов. Не ви нада. Данчо, ти си моята звезда! Ти си моята звезда просто. Знаеш коя е разликата с предния път? Са наравно. Не, купих си въже. Сега ако кажеш, имаш ли въже да ме дръпнеш, мога да ти кажа, имам. А? Защото според мене може да си опрял... Можеш ли? Тя отпред опря, тя вижте предното колело колко надолу е слязо. Да. Да опрял си просто пода на колата. Това е така заради това. Отпред пода на колата не ще бърза на никъде. Като те вървиш отгоре добре, ама... Да отгоре, да, ама като отпред. Няма това, човек. Да не му такова ти бронят. Няма стак. Няма стак, да още не бърза. Но да не бъдат тук, не. Дай го въжето. Дай въжето. Да, аре! Видя, че паса много. Тя още не бърза. Кажи хай на камерата. Не. Я да снимаме твоя звер. Коя година беше? 95-та година. Легаси. Класика.